Yes, I postrick myself. I postrick myself, Stoichev. Не, не съм го постригвал. Добре дошли в мивката. Рона я няма все още, обаче ще дойде и тя. Да, вече тая бърлога се нарича мивката. Първо, защото има цветя навсякъде. И второ, че ще мием и душите на хората. Зато и днеска в този клип ще мием и душата на една жена гадна. Жена гадна. И затова като я измием, тя вече няма да е гадна. Значи просто ще я фаним и ще я очистим. И тя вече ще е чиста. Между другото, тот стана си ми прати клипа за тази жена. И сега ще я чистим. И затова съм поканил днеска самия него. И това е... Бог Тот Стамс! Здрасте, ето ти тая китка. По случай хубавото предложение за това най прекрасно. Точно така. Ра-да-да-ра-ра-ра! Така. Ой, ти ми каза... Какво съм ти казал? Че си намерил най-голямото произведение на изкуството. Искаш да направим кавър. И аз понеже ти вярвам. Не дай ми вярвай. Защо? Хей! Какво? Слави! Така. Обясни се, обясни се. Защо ми вярваш? Ами... Защото аз не съм го слушал. Нека да го чуем. Това е толкова фейк. Нека да го чуем. Днес сме се събрали на тази маса. Сега ще ви покажем най-прекрасното нещо на планетата. Впрочем, аз го видях във Фейсбук, така че може да прецените дали е прекрасно или не. А, във Фейсбук. Да. А, във Фейсбук. Що ми гледаш в камерата? Аз ще погледна от твоята па. Е. Аз гледам всички, аз гледам. Некултурник. Ма тя е обща, там мога да гледам. То малко като вашето общо помещение до кухнята оттатък. Не ми улесняваш работата. Let's see the song. See the song? Sing the song. Sing the song. Та е една... Сякаш току-що е взела книжката. Е, прече на 12 годишна. Ама не, тя току-що е взела книжката. А, и... току-що е взела книжката и затова кара колата. Да. Иска да напише песен и кола с колата е да, направила... за да вкара вътре колата. За да. Това пее всъщност този текст, където казва вече аз съм голяма. С колата се е прекършили. Се е прекършили в, на изпита. И тя сега ще връзва рафия. Що се е блъснала? Отдавна пораснах, значи ние на 18. На може 19. Би, на 19? Как не може да усетиш? Баща и... Е, тираджия! Тираджия! И да. Е много често на път и ние вижда много често и, и не може да усети. И той не може да усети, той си мисли, че още на 10. Мъничко място за мене в тира! Виж сега, и тя не го обича, тя не иска много място, иска само мъничко място. Не, май,
за парички. Да, обаче защо иска да го отключи? Защото е заключено. Тира е заключен? Ето пак забравя ключовете. Затова не може да чака вече. Той не може да чака вече, защото той вече е на Самоков. Тая е във Варна и трябва пътува с буса от Варна до Самоков да му даде ключовете. За Тира. Да. Обаче въпросът ми е как се е предвижил до там. Как? И свири го пак. Тан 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 тан. Виж как я гледа. Много е грозен. А това е Чичуй. Да, де. Чичуй. Много е грозен. Нали? Той е по-грозният близнак. Нека просто да направим песента на Вики в жанра, в който принадлежи реално. Това би трябвало да е рок. Просто тя не пее рок. Тя пее... Тайно с Кришно пее метал. Защото слушайте как вокалите й звучат... Демоник. Демонично просто някакси. Да, и затова сега ще ви покажем истинската същност на тази песен. Приятно слушане. Това е всичкото, това е спонсорирано от Чичо на Вики. Да, Светлю. Светлю? Какво? Откъде той не Светлю? Много Чичово име е това. Светлю. Дай да видим.